emoji shot, emoji shot, emoji shot. Е така го правят истинските снайперологи, които в момента не може да видите, защото са твърде добри снайперисти и сигурно се снайперирали сами. Сега ще го направим да и умре от яйца и да си обуем една ябълка. А така да е. Съм най-добре в играта. Pyro Merler. Не знам какъв е този кит, но сега ще го изпробваме като крава. Пак ли не видим кабе? Абе, какви сте вие, бе, изроди? Съм най-добре в играта. То даже го запалих, направих го на барбекю и кафта му изобщо не мръдна. Ахой, хой, хой, дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на разни мини игри в Hypixel. В момента се намираме тук и коледен скин, познаете какво? Коледа е, да, добре да е, почти. И във връзка с това реших да снимам малко коледни мини игри в този невероятен сървър с мустакати скамази. Това между другото са супер яките фигурки. И тук има някакъв подарък. Ех, майко, спечелихме ли нещо? Гледам подарък, стига си правил жлюб, искам да спечеля нещо. Спечелих. Minecraft not responding. Изрод нещастен. Добре, така че ми се наед този котарак и сет тук и нека видим какви нови неща има в този сервер. Той тук има дуелс, има classic games. Но, нас ни интересува едно нещо и то е ето тази наковалня тук. Понеже, тук като готините деца, може да дойдем и да играем най-новите работи в този сервер. И тук има някакъв блупринт с жигамонт. Ха-ха, плеснете един лайк, ако искате, е с този невероятен жигамон там. Но тук, едно нещо ми е хванало кото и то е Battle Royale. Battle Royale в Minecraft. Това звучи интересно. Чакай малко. This game is coming soon! Изроди! Как така не мога да цъкам тази игра? Не, девет! Не може да цъкаме тази игра. Това е супер, супер разочароващо. Но, предполагам има някакви други нови неща в този сервер. С това нека пробваме дуелите. Тук разбрах, че има някакви... Добре, последния в същото лоби. Тук видях, че има нещо интересно. Skywars Duels. Нека цъкнем това нещо и да видим какво предлагат това е писал в този нов формат. Та, нека видим какво се случва тук. Ау, не съм играл Майнкрафт с първо време, така че съм малко ръждив, но спокойно сега ще сложим вместо тази броня, нали така правят истинските майнкрафтери. Но, имаме води, разни работи. Тук има ли изрод? А? Добре, нека внимаваме малко сега. Тук ще скочим така като малки крада и ще намерим този изверг, къде се намира. Тук има ли чувство, е? А? Нямам идея какво правя тук. Усещам сега как след малко ще бъдем приплеснати със силно положение. Добре бе, къде е този изрод? А, не! Знаех си, че е тука! Изрод скапан! Ако не сте приплеснали лайк бутона, все още, направете го, защото иначе и вие ще паднете така. Ще пропадате с всяка изминала секунда. Да, ще случат лоши неща. Тук има някакви китове между другото. Паладин. Нека сме паладин. Паладин сме. Така, тук какво има? Защо винаги получавам диаманти и неща, които вече имам? Изрод нещастен. Премалко имах хубав гер, ми се струва. Но, кой да знае. Аха, извърга е тук. Падай, падай! Умри в ужас, снимайки! Падай, падай, падай! О, да, съборихме го. Аз съм най-добрия на видеоиграта, просто какво да ви кажа, винаги печеля. Ахой, хой, хой се случи тук. Добре, нека да изграем още една такава. О, даже вижте, има някакъв приятен брояч, скамазен. Аха. За следващия път може да изпробваме някакъв друг кит между другото. Кит бе кит. Сега. Те разкочим ето тук долу така. Жив съм бе! Добре, скачаме тук така. И... Тук не мисля, че трябваше да скачаме точно така! Така! Ключа за мазата, този защо я не видим? Защо си не видим, ей, изрод? Бре, това беше много по-длас, не мога да го видя този нещастник. Нека изиграем още една така видеоигра и този път ще бъде Blacksmith. Нека видим какво ще направим като Blacksmith. Дали ще припукаме нечия главица или ще ни припукат нас. Отки има някакви мега китове. Охо, някакви интересни неща има между другото. Добре, така, ключа за мазата. Взехме си диамантения ключ за мазата. Ще сложим едно капо, е така.
Дон Капон. И разбрах, че даже... Ей, не трябва да си мятам положенките! Да, ма се не вижда. Добре, нека видим дали имаме някакъв шарпенион. Шарпнес 3! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Чувствам се професионалист. А, вижте го изрода там, къде минава. Идаме тук. Горе. О, не. Няма да стреляш, изруде, няма да стреляш. Ще ти завра този лък, където там слънце не те огрява. Тук си натискат някакви неща, не съм играл Майнкрафт супер много време и... Ще натисна нещо, което не трябва, затова нека по-добре ги затворя. Та, качаме се тук, като малка крава, само посмей да дойдиш, изруд нещастен. О, ето, той се намира от среща. Аха, какво ще правиш? Не. Яде някакви неща, сега така, като истински Майнкрафтур, ще му причиним злобни неща. Как се би толкова силно то? Ле. То даже го запалих, направих го на барбекю и кафтово изобщо не мръдна. Изрод скапан. Развалих златните ябълки. Спомням си, преди 20 години, като баба ви правеше златни ябълки, как те държаха по... Точно една секунда. Но, както и да, нека се вземем яйца, защото яйцата са важни. Умре от яйца! Скапан изрод! Сега ще го направим да и умре от яйца. Но преди това ще си сложим... Оп, не. Не звъни! Телефон! Така, банк акаунт! Разкачиха ми се слушалките. Все още съм жив. Няма къде да отидем. Затова ще отидем тук напред. Добре, това нямаше абсолютно никакъв смисъл. Но... Имаме щит. Някой ми отвори честяки са ли? А? Кво е случи тук? Сега, дами и господа, имам план за действие. Отиваме при онзията там и ще му извъртим един кунг-фу ритник и така в устицата с този нокбак меч. Не просто нокбак, ами кнокбак. Да, важно е да спелвате като, когато произнасяте тази дума. Оооо, лък ли имам бе? Ей, изрод, къде си? Между другото, преди това, нека си сменим гащите и да си обуем една ябълка. А, така де! Вижте колко съм професионален на Майнкрафт, обувам ябълки. Вие можете ли да правите подобни неща? Сега, следващата стъпка е да се качим, ейте тук. И да намерим този изрод. Тук... Все още си мисля, че играя Fortnite. И се случват някакви злобни неща. Така. Ключът за мазата. Ще се качим тук като крава. Като коза. И на този ще му откинем една глава. Айде! Снайпирам толкова хора в всякакъв тип игри. И сега скапания Майнкрафт. MLG shot. Е така го правят истинските снайперологи. Които в момента не може да видите, защото са твърде добри снайперисти и сигурно се снайперирали сами. Но, втора победа, какво ще кажете за това? Сега ще изпробваме следващият кит, който е Bowman. Точно така, защото аз съм адски добър с лъковете. Сега ще им покажем как се приплесква с лък. Но преди това нека да си вземем... Да си вземем един диамантен меч, след това ще товарим тук долу и ще вземем много снежни топки. И нямаме блокове за строене. Не, че ни трябват блокове за друго, обаче... Хората вече даже ги е страх от мен. Ха-ха! Какво ще кажете за това? Play again. Аз съм най-добрия на играта. То сериозно ли се приплесна сам? Може би даже не успял да скочи първия джемп. Но, съм най-добрия в играта. Пайромелелел. Не знам какъв е този кит. Но сега ще го изпробваме. Като крава. О, тук има някакви нови неща. Не искам да ги цъкам. Случат се лоши неща. Така. Ключът за мазата. Нека вземем тези дръве. И ще му пръснем главете. О, имаме някакви полшенки. Ха-ха. Не игра! О, това беше много лош момент. Да крашваш. Скапана игрице. Ти да видиш кой е тук. Ще го изнесем директно от неговата каща. Не ме чуваш, нали? Изруде, не ме чуваш, нали?
Е така, правим бейс репнята, майка. И ще цъкаме даже още една игра, защото се чувствам много добър. Атлит, нека видим този кит. Нямам идея дали тези китове имат някакви пъркове или някакви пардежи свински, но знам, че дават различни работи, което е важно. И сега, тук има даже диаманти. Нека сложим диамантното капо, ето така. Дон капо. И ще сложим енчантмент бутилките, защото... Я! Че и умреш, като крава! Добре, не падаме, пропадаме. Стана много, много лош Штоник. Явно този е научил основната стратегия в тази игра и то е да действаш бързо. Ще сме Magic Man. Така не, Magician. Все едно, Magic Man, Magician. Както и не. О, какво става тука, бе? Не може да отворим честа. Как може? Как може? Леле. Много съм недоволен от това нещо. Но пък имаме някакви Harming Potion. Сега ще му направим Хармаяне, е така тежко. Хармаяне. Изрут! Вземи с тази бомба. Бомба! Бомба! Припреснахме го с силно положение. Ние сме най-добрите на видеоиграта. Така, ключа за мазата. Отново. Диамантен меч. Винаги когато кажа ключа за мазата, получаваме диамантен меч. Въпреки че този диамантен меч не ни трябваше сега, защото имахме от кита. И тук изрут ли чух? О, не, нямаме изрут все още. А! Изруде, къде си? Този, що не мре, бе? Как не мре? Добре. Аз имах броня. Той нямаше, защото беше невидим. И пак не победих. Да, му се нямаше. Ражби, май френдо. Между другото, този геймод, който проверихме пред малко, Battle Royale геймода, изключително много ми харесва. Пак ли не видим, кабе? Абе, какви сте вие, бе, изроди? Какви сте вие, бе, изроди? Къде си ся? А? Тук, там. Мисля, че е време да се прибираме. Кво става, бе? Чакай малко. То сериозно ли се приби? Какво не сме изпробвали до сега? Чемпион. Нека станем шампиони. Приятели, събрали сме с дух, за да станем шампиони днес сега. Сега. Скачаме тук и виждаме изрут отсреща, който сега ще му отлепим веждите. Това е афъка ли? Представете ли си афъка? Представете ли си? Я ще е снежни топки, изруде! Така, ти чо? Случиха се много-много хубави неща в тази игра. Само дето играя с недъгави и някакви пълни аутизмота. Но, важното е, че приплеснахме абсолютно всеки, който се изправи на нашия път. Добре, не точно. Но, горе-долу. Сега искам вие да отидете долу при лайк бутона и така да го приплеснете и така. Не, това е слабо приплескане. Искаме и така. Със силно положение. И... Също така, може да се абонирате, ако не сте го направили, цъкнете всички бутони и с вас ще стигнем следващия път, за да продължим да приплескаме хора. Надявам се в този новия гейм от Battle Royale. Ла-ла-ла-ла-ла. Чао!